Добър вечер! Аз съм Ростислава Джимова. Започва най-мистичното и заболено в тайни предаване на БНТ – Мистериозно. Започваме и с първата мистериозна и загадъчна тема. Повече от 40 години преди О. Джей Симпсън, един друг скандален случай разтръсва Америка. Този с доктор Сам Шепард. Жертвата в центъра на събитията е Мерилин Шепард, съпругата на доктора, а престъплението е толкова ужасяващо и шокиращо, че яхва въображението на народа и се превръща в международна медийна сензация. Процесът е толкова нажежен, че едва не разкъсва малката общност на Бей Вилидж, Охайо, където е извършено убийството. Присъдата пък е толкова спорна, че обжалванията стигат до Върховния съд на САЩ. Последствията от събитията променят начина, по който се отразяват бъдещите съдебни процеси от медиите, а самият случай вдъхновява сериал, филм, няколко документални филма и безброй книги. И въпреки присъди от 3 различни съдебни процеса в рамките на почти 50 години, случаят остава неразрешен. Как Мерилин е убита, няма съмнение. В ранните сутрешни часове на 4 юли 1954 година съпругата на доктор Шепард, бременна в 4-тия месец с второто им дете, е прибита до смърт в спалнята й. Ударена е 35 пъти, от които 27 по главата с тъп предмет, докато синът на семейство Шепардчик е спял в съседната стая. Нараняванията й са невероятно жестоки. Счупен нос, разбит череп, отпечатъци с сърповидна форма по челото и скалпа й, почти откъснат ногът на лявата й ръка, 2 счупени зъба, когато е окапан от нападателя си. Имало е доказателство за сексуално насилие. Горещето на пижамата й е вдигнато до врата, а долнището е наполовина свалено. Стаята е била цялата в кръв от чаршафите до тавана. Цялата стена опръскана с кръв, с изключение на мястото, където е стоял убиеца. Що се отнася до мотива, на долния етаж откриват улики, сочещи към обир. Чекмеджетата са извадени, а медицинската чанта на доктора е преровена. Часовника, пръстена и ключовете му, заедно с още няколко вещи, са натъпкани в зелена торба, открита близо от къщата. Въпреки това, има нещо лично в обира, приличащ повече на вандализъм, отколкото на обикновена кражба. Няколко спорните трофеи на двойката, например, са счупени на 2 сякаш от злоба. В същото време, думът е подреден твърде добре, сякаш обирът е бил нагласен. Най-странното е, че само вещите от зелената торба са взети от дома. Часовникът на Мерилин, например, е оставен, както и портфейла на съпруга й, в който имало чек за 1000 евро и пари в брой. В 5:45 часа сутринта Шепард се обажда на съседа си, кмета Спен Хук, и панически му казва: "Боже, Спен, ела бързо, мисля, че убиха Мерилин." Спен Хук и съпругата му Естер, чиято къща е само 2 врати по-надолу по улицата, избират да шофират до там. Открива доктора в кабинета, седнал на стола си, гол до кръста и подгиздал, хванал се за врата, а джобовете на панталона му пълни с пясък. Самият доктор бил хипотермичен и дезориентиран, имал наранявания по лицето и врата, счупен зъб, а от устните и устата му се стичала кръв. "Някой трябва да помогне на Мерилин", им казал той. Когато Естер се връща от спалнята, разтърсена от видяното там, казва на съпруга си да се обадят на полицията. До 6 часа и 2 минути полицай Фред Дрейнкъл вече е пристигнал и взел първите показания от Шепард. След това, както и по-късно, пред детективите от Кливланд, докторът разказва история пълна с пропуски, твърде странна, за да е истина и с много несъответствия. Иронично обаче логиката е това, което я прави изключително правдоподобно. 3 юли. Нищо в часовете преди убийството не е подсказвало какво ще се случи. Семейство Шепард прекарва предишната вечер със своите съседи Дон и Нанси Ахър и техните 2 деца. Започват в къщата с коктейли на Ахър, а за да вечерят отиват в дома на Шепард. Дори се наслаждават на фойерверките на тезерото преди 4 юли и на малко забавление, след което доктор сам завежда 3 деца в мазето, за да удрят боксовия чувал, който бил окачил там. Денят бил забележително хубав и празника на 4 юни се очертавал същия, а Шепард щели да посрещат гости в дома си. Изглеждало сякаш животът нямало как да бъде по-хубав. Шепард и неговите братя Стивън и Ричард преуспявали като доктори остеопати в болницата, която баща им основал. Те били високо уважавани членове на обществото. И унази нощ бележала още един ден в хубавия им живот. Семейство Ахър остава до късно, тръгват се чак след полунощ.
Спомнят си как Шепард изглеждали в преповдигнато настроение и дори се прегръщали към края на вечерта. Заедно, още от гимназията, те наскоро обявили, че Мерилин е бременна и след проблемен период в брака им изглеждало сякаш се наслаждават заедно на новата глава от живота им. Но денят бил и много дълъг. Шепард вече е бил цял ден в болницата и изгубил дете на операционна, което било блъснато от камион по-рано същата сутрин. Вечерта пък извикан да оперира счупения крак на друго момче. В показанията си на 4 юли и няколко дни по-късно той твърди, че по някое време след вечеря, когато Ахърн и Мерилин гледали филм в всекидневната, той заспал на леглото до стълбите, нещо, което често правил. Събудил се през нощта от писъците на жена си, която го викала. Чичайки към спалнята, той забелязал някакъв силует и влизайки в стаята, бил ударен в гръб и изпаднал без съзнание. След неизвестно колко време, докторът се съвзел и видял портфейла си на пода, близо до лицето му, от който се подавал баджано от болницата. Взел го и се изправил, след което открил обезобразеното тяло на Мерилин. От показанието му не става ясно дали е проверил пулса й или веднага е отишъл в стаята на сина й. По думите му чул някой на долния етаж и отишъл да провери. Човекът избягал през вратата към задния двор и по няколко стъпала към плажа, а Шепард го подгонил. След като го стигнал на плажа и след кратка борба, той отново бил повален, без съзнание. Съвзел се близо до водата, гол до кръста. Върнал се вкъщи, където измръзнал и объркан от нараняванията си, проверил пулса на жена си и разбрал, че е мъртва. Известно време се чудил какво да прави, след което решил да се обади на Хук. Това е неговия разказ. След като в къщата пристига кметът със съпругата си, а малко след това е полицай Дренкън с двама пожарникари, идват братята на Шепард, които установяват, че доктора е ранен сериозно. Ричард смятал, че врата му е счупен, затова го транспортират с линейка до близката болница. Това е последния път, когато доктор Сам Шепард вижда дома си като свободен човек. Слухове, нападки и съд. Започва медиен хаос. Трите големи вестика в Кливланд се радват на невиждани продажби, след като подклаждат пламъците на съмнението с слухове и нападки, премесени с погрешна информация и грешно интерпретирани факти, подкрепени от Самюел Гърбъл, съдебен лекар и главен следовател, който винаги ненавиждал остеопатите и семейство Шепард. Семейната болница се радвала на голям успех в годините по време и след войната, а по думите на колега на братята, Гърбър се бил заканил да спипа братя Шепард. Изглежда това бил неговия шанс. След небрежно изследване на местопрестъплението, той заключва, че сам Шепард е виновен, но не разполага с неоспорими доказателства за това. Междувременно, през следващите няколко седмици, вестниците пишат измислици, слухове и спекулации, примесени с ненавист към високата класа. Всичко това е насочено към семейството от богати лекари с уж нисък морал, които според слуховете се отдавали на редовни оргии и имали извънбрачни деца, а доктор Сам бил стерилен. Нищо от това не е потвърдено, нито подкрепено от някакви доказателства. На 21 юли един вестник излиза със заглавие: "Защо няма публичен процес? Направете го сега, доктор Гърбър." И още на следващата вечер той свиква публичен процес в местния гимнастически салон, където е поканена и пресата. Всичко продължава 3 дни, но не са намерени нови доказателства. Шепард, който се появява с шина на врата и слънчеви очила, за да прикрие синините, повтаря същата история, която е казал на полицията, с изключение на една лъжа, която му струва скъпо. Той твърди, че никога не е имал афера с Сюзан Хейс, бивш патолог от болницата. Всъщност, двамата били виждани заедно през март в Лос-Анджелес, където тя живеела. Имали връзка от 3 години, за която Шепард по-късно твърди, че е прекратил при последното си пътуване на Запад. Сам е арестуван на 17 август и обвинен в убийство. Хейс, която е разпитана в Лос-Анджелес няколко дни по-рано, признава за аферата и макар повечето улики по делото да остават косвени, следователите са убедени, че са открили мотива за убийството на Мерилин. Въпросите. Официалните показания на Шепард от 10 юли са пълни с пропуски. Наличните доказателства не запълват нито една от тях, а вместо това отварят още повече въпроси. Ако нападателят е влязъл в дома на Шепард, за да го обере, защо не е взел пушките и празните чекове от кабинета на доктор Сам? Часовникът на Мерилин също е открит на пода. Защо го е оставил? Защо е извадил портфейла на доктора от джоба му и го е оставил на пода? Какви са малките червени фибри, открити под ногтите на Мерилин? Не са от дрехите на съпруга й от онази нощ и най-вероятно са дошли от дрехите на нападателя, след като очевидно тя се опитала да се защити.
Доктор Сам имал връзка с Сюзан Кейс от болницата от 3 години, а съпругата му научила за това през март, няколко месеца преди убийството. Възможно ли е да прекъсне дългата си афера толкова внезапно и да отвори нова глава в брака си с Мерилин толкова бързо? Или поведението му е било просто начин да контролира ситуацията? Възможно ли е да е искал с Мерилин да се разделят и да я убил в изблик на ярост, след като тя е отказала? От друга страна, какво би могло да предизвика толкова жестока борба между семейство Шепард, след като тя е знала за аферата му толкова месеци? Колко вероятно е след приятна вечер с приятели, след като жена му е заспала на горния етаж, той да се е събудил с намерението да я убие или някаква друга къвга да е избухнала помежду им посред нощ? Тези въпроси са само една малка част от мистерията около случая. Какви са делото и последиците от това? Шепард е намерен за виновен за непредумишлено убийство на 21 декември 1945 г. след един от най-дългите съдебни процеси в американската история. Осъден е на доживотен затвор. На 16 юли 1964 г., след 10 години в затвора, той е освободен, след като е установено, че не е получил справедлив процес поради медийния фарс преди и по време на процеса, както и заради множеството нарушения на съдебните заседатели. На 6 юни 1966 г. Върховният съд на САЩ изслушва аргументите на щата Охайо и адвоката на Шепард, изгряващата звезда на име Фъли Бейли, който настоява за отмяна на присъдата, защото конституционните му права са били нарушени. И съдът решава точно това, цитирайки панираната атмосфера около процеса и хаоса в съдебната зала. След повторен процес през октомври същата година доктор Сам Шепард е обявен за невинен. Като свободен човек той подновява медицинската си практика, но неуспешно и неволно убива 2 жени на операционната маса. Отчужден от сина си и двамата си братя, почти мизерстващ, разведе с Ариан Тебен Джоханс, жената, за която се жени след освобождението си, той умира през 1970 г. от алкохолно натравяне. По време на смъртта си той е женен за дъщерята на професионален кетч промоутър и самият той работи като кетчист под сценичното име Убиецът Шеп. През 2000 година, след гражданско дело, заведеното дело срещу щата Охайо от сина му Сам Рис, са нанесени щети от несправедливата присъда. През 1954 съдът осъжда в полза на щата на практика, нагласявайки се с присъдата виновен. Адвокатът на Рис обаче смята, че убиецът е миячът на прозорци Дик Еверлинг. ДНК от местопрестъплението подсказва, че в къщата е имало друг човек, чийто генетичен профил е близък до този на Еверлинг. През 1989 г. в интервю от затвора в окръг Каяхога самият Еверлинг казва, че е бил сигурен, че ще го осъдят за убийството на Мерилин Шепард. Той умира в затвора на 25 юли 1998 г. на 69 години. Изглежда случая с убийството на Мерилин Шепард никога няма да бъде разрешен. Следват реклами. Връщаме се след минутки. Има хора, които не вярват в духове, но в различни точки на света те се появяват и има много очевидци, които разказват истории за едни и същи призраци. От 1948 година насам духът на мъжа с чантата постоянно се появява на летище Хитрол. Преди повече от половин век при катастрофа на самолет са загинали 22 души. Докато спасителите търсили оцелели сред отломките от самолета, се появил мъж, облечен в черно. Той ги попитал дали са намирали чантата му, а след това се разтворил във въздуха. От тогава много хора са срещали мъжа, който задава един и същ въпрос и се опитва да открие чантата си. Мери Стокъм е дух, който се появява на старо гробище в Охайо. Духът е на жена, която отровила собствените си деца. Преди да бъде погребана, тя е била изгорена на клада, трупът й е бил обезглавен.
Тя имала 9 деца, едно от което било с психически проблеми. Вторият съпруг убил това дете, когато била обесена за това. Мери се заклева да отмъсти за това дете. Децата й починали, умирали едно след друго и се оказало, че тя ги трови. Само две от децата успели да оцелеят. Днес посетителите на гробището виждат призрака на Мери, който е без глава и те я търси навсякъде. Хората, които нощите минават покрай гробището, често катастрофират. Духът от Плитмут е на 8-годишно момиче, което се е казвало Абигейл. Бащата на Абигейл бил рибар и често отсъствал от дома си. Майката на момичето го тормозила много и Абигейл изпитвала страх, когато оставала с нея. Един ден рибарът излязъл в открито море и не се върнал, а майката на Абигейл я обвинила за това, след което я пребила до смърт. Пред властите обаче казала, че момичето е починало от инфекция. От тогава духът на Абигейл обитава една от спалните на втория етаж на дома си и е виждан от много хора. Думът на Спутър, така се е казвало семейството на момичето, днес е музей. През 2005 година работници дошли да правят ремонт на музея и когато почукали на вратата, им отворил малко момиче с старовремска бяла рокля. Когато пристигнал мениджърът на музея, бил изненадан, че някой е отключил на работниците. След като претърсили цялата сграда, те не могли да намерят момичето. Местните жители твърдят, че ако човек застане под прозорец на втория етаж и извика: "Абигейл, слез да поиграем", на прозореца се появява малко момиче с бяла рокля. Би трябвало сега да пусна реклами, но няма. Няма, защото последната мистериозна история за днешното издание, която ще ви разкажа, е по действителен случай. Преди доста години на едно пусто място сред гората не живеел никой. Нямало постройки, с изключение на една лудница. След известно време взели да се заселват хора там и да строят своите домове. Когато тази гора станала заселено място, жителите поискали да се премести лудницата. Нямало какво да се направи и я преместили. По това време двама от лудите избягали и не могли да ги намерят, но често виждали останките от изядени зайци. Един ден, например, на Стар мост в тази местност намерили обесен един от избягалите луди. Минали около 200 години и все още намирали изядени зайци. Това било дело на единия призрак, който нарекли заечаря. След тези събития започнали да намират обесени хора на този мост. Веднъж една група тинейджери отишли да видят дали това е истина. Едно от момичетата не слязло под моста и по едно време забелязало, че приятелите й не отговарят. Чувало се само звук от окови. Тя се оплашила и избягала и се прибрала в тях, като постоянно чувала как някой ходи след нея. На другия ден я намерили обесена в нейната стая, а приятелите й на моста. Група учени с камера също решават да проверят това. Отиват до моста и не се случва нищо. Освен, че момичето, което влиза под моста, чува шум от оковите. Решават и да идат до къщата на обесеното момиче. Единствената жертва, която не е била обесена на моста от заечаря. Щом стигат, те влизат вътре. Изведнъж вратата за тях се заключва и те се качват по-нагоре по стълбите, но чуват някакви шумове. А къщата е необитаема. И отново слизат, за да се опитат да излязат. В това време до стълбището било написано с кръв нещо от рода: "Идете си веднага, нямате работа тук." А преди секунди го няма. Те откриват задния вход и излизат. Повече за тях не се е споменавало нищо. Това наистина е действителна история, която се е случила. И това място все още е обитавано от заечари. С това завършва днешния епизод. И помнете, всичко около нас е мистериозно. Спокойна вечер, доколкото може да е спокойно.